Мирослав Петков е 10-ти клас в природо-математическата гимназия в Сливен. След като е усетил болки в ребрата, през септември е потърсил лекарска помощ. След редица изследвания разбира, че е болен от рак. Моето заболяване се нарича сарком на Юинг. Това е вид рак, който произлиза от костите. И при мен има метастази в белия дроб. Когато ме оперираха, премахнаха много от тях, обаче имаше много такива образования, които не можаха да премахнат. Лошото при моя вид е, че когато има голям тумор, мисля, и другите по-малките тумори продължават да се развиват, а не както при други видове. След като всички приятели научават за тежката диагноза на Миро, решават да съберат средства за първоначалните интервенции. Чрез социални мрежи те организираха благотворителен концерт в Сливен. В него участваха местни групи и певци. С финансова помощ се включиха и общинската администрация и политически структури, както и множество граждани. В петък миналата седмица инициативата достигна и до Стара Загора, където се проведе и скандалния концерт с участието на Криско. До мен стигна, че Криско е искал хонорара преди самият концерт, и тези организаторите са казали, че нали, не може преди самия концерт, защото нямат нали, сумата, обаче до 2-3 месеца ще му бъде изплатена цялата сума, и даже са му предложили там, доколкото разбрах, нещо да подпишат договор или нещо такова, да не се помисли, че нещо иска да го... Как гледаш ти на участието на звезди големи български? Не говорим само за Криско, случвало се и друг път, за големи български звезди, които отиват да участват в един концерт за благотворителност, а в един момент искат хонорари. Как гледаш ти на една такава постъпка? Ами по принцип всеки се цени труда, нали? По принцип за благотворителност не знам, обаче всеки се цени труда и всеки все пак трябва да се храни от нещо. Миро все още не знае колко пари са необходими. Ще научи след празниците. Най-вероятно лечението му ще струва скъпо и ще се води извън България. Тогава той и семейството му отново ще разчитат на помощ от хората. Кои хора преобладават повече, добрите или лошите в днешно време? Не мога да дам еднозначен отговор, тъй като сега ще ви дам отговор от философски отговор. В човек съществуват две кучета – добро и зло, и зависи кое храниш. За Здравей България от Сливен, Веселин Илиев.